Как са се обличали старите ямбулци и хората от региона? Как е бил уреден домът на българите през Възраждането? Как са посрещали традиционните празници преди столетие? На тези и на много други въпроси отговарят уредниците в Регионалния исторически музей в Ямбол, които предлагат интересни летни занимания за най-малките жители и гостите на града. За трета поредна година през юли музеят в Ямбол предлага възможност на най-любознателните да се запознаят с историята на града и региона. В етнографския комплекс в стария квартал Каргона вниманието приковават характерните народни носии от района, предметите от бита на старите ямболци, развитието на занаятите и навлизането на модерните тенденции във вътрешната уредба на домовете. Пътуването във времето включва и занимателни игри, посветени на познанията за миналото на Ямбол и региона. Започват така да проявяват един голям интерес и се връщат назад във времето, в момента в който се появява носията, направата на носията. Интересно им е за това как едно малко момиче на 8-9 години е започвало всъщност само да си подготвя чизе облеклото. Ние съчетаваме това, че на теория ги запознаваме с облеклото, с традицията, с празниците. След това имаме и игри, които на практика децата успяват да научат да отсветят носия, запомнят как изглежда и това нещо им остава в главата. И всъщност децата, за тях момента е много, много интересно. Те са на различни възрастови групи и интересите им, мога да кажа, че са обединени около традицията. Повечето от децата, които влизат в етнографския комплекс, гостуват през ваканцията на своите близки в Ямбол. Срещите с историята винаги са очаквани с любопитство и интерес. На тях много им хареса миналата година и днеска самостоятелно решиха бабо да отидем, баба провери кога има и дойдохме, много са доволни. Определено има голям смисъл и хората трябва малко повече да са информирани, да знаят, че има такива неща, за да се посещават повече, особено лятно време. Когато децата са ваканция, тогава това е много хубава инициатива. През втората половина на юли уредниците в историческия музей са подготвили презентации за дейците на националното ни освобождение, ямболските будители, най-ценните експонати в колекцията на музея, както и обиколка по следите на старите ямболски сгради.